Днес в рамките на тази сутрин ще бъдем наживо в Народното събрание, където са колегите ни Гергана Венкова и Митю Маринов. Правим обаче и разговори тук в студиото с четири парламентарно представени партии и техните народни избранници. Започваме с Атанас Атанасов, заместник председател на Народното събрание и съпредседател на Демократична България. Добро утро! Добро утро на зрителите на БТВ! Генерал Атанасов, направи ли грешка Никола Минчев, допускайки информация с гриф секретно, да не се гледа при закрити врата? Тази история е абсолютно активно мероприятие. Позволете ми да твърдя нещо, което познавам абсолютно професионално, за защото... Точно това Вие сте наясно в тази процедури. А, не, не. Имаше гласуване в парламента и председателя се съобрази с гласуването. А, гласуваха 126 депутата за открито заседание. Какво може да направи той, а, в крайна сметка? Но, а, историята със Северна Македония е абсолютна измислица и алиби за прикриване на това предателство, което направиха зад гърба на избирателите си... Избирателите си някой от депутат, айде да каже ръководството на, на има такъв народ. Това е историята, между другото. Само ще загадна, защото не мога да си позволя да говоря публично. А аз след като разбрах кой е написал прословутата паметна записка, която се обсъжда и видях ръката на КГБ. Наясно съм със семейството на тези хора, които след за цялата работа, но спирам до тук, защото знам много повече, неща, които нямам право да За, говоря. Защо лично. спирате? Казвате хора. сега да врат, говорите, аз имам че знаете. Аз имам следния въпрос. Защото Бъко Борисов, който от банка натискайки копчета на своята парламентарна група, участва в цялата тая история. И искам да питам, било заплаха плаха за националната сигурност, националните интереси и еди квоси на България за това да дигнеме ветото. А, не искам Господи да Рас, обсъждам това, темата, но чуйте тук ме. Тук ние питаме, вие може да се питате всички тези неща да, да, в Народното добре. събрание. Нали? Имате срещи там с... Ма, вижте, аз, аз не ставите, съм или, да ми да да се да карате. Аз искам да кажа на, на, през вашия екран на българските граждани кой какви ги върши. През 2020 година Северна Македония беше приета в НАТО с съгласието на Бойко Борисов и Румен Радев. Каква е разликата между това, което се случило тогава и това, което се случи сега? Това, че руските служби със своята агентура в България използват тази тема, за да разбият българското общество и да дестабилизират политическата обстановка. Първо, нека изясним, аз не ви се карам. Смятам, че трябва наистина да задавате тези въпроси в Народното събрание, където по принцип това е... Аз... Те са риторични въпроси, аз през тях искам да кажа какво мисля. Добре, кажете ни тогава водещата причина. Защо беше отстранен Никола Минчев? А това, както каза господин Йордан Соня, е било нормална парламентарна практика, за да се покаже, че има промяна на мнозинството. И може ли да убиеш един човек, възпитан, еродиран, образован, който не направи нито една грешка, държеше се изключително толерантно и сега ще го смъкнем, за да покажем, че сме взели властта. Казано грубо. Ето, това е цялата история. Обаче в защитата си всички вие говорите, изтъквате личностите качества на Никола да. Минчев, но все пак това е политическа номинация и назначение, което е следствие точно на създаването на парламентарно да. мнозинство. Не е ли нормално? Това не е конкурсна позиция. Не е ли нормално така. това като практика? Да, да. Ето би било нормално, ако бяха седнали тези 120, които са подписали да, и да напишат мотиви моля да бъде освободен председателя, защото има ново мнозинство. Да бяха написали това, а не да измислят тази глупост, да водят Гинчовска в зала, която а, нали, да се чури какво да каже. Тошки да... Юрданов чете е мотивите от Трибуната на Народното е, Да, да, те, тие са мотивите. Дали, че бил, бил да, да, рушил да правила, защото а, не се за закретил. Измислят пълна. Нека да... С избирателите трябва да се говори откровенно. А не да се лъже. А, ето сега отново да ви кажа. А... Като човек, който разбира действително тези процедури, кажете ни, когато се четат подобни документи, има ли ситуация, в която наистина те трябва да се правят при закрити врата и трябва да се прави извън обществения поглед? Няма нужда да се четат никакви документи по тази тема, която се разискваше за Северна Македония, ветото и така нататък. Става въпрос за един единствен някакъв секретен документ който е абсолютна манипулация, ви казах. И нямаше нужда изобщо да се прави този целият цирк. Заради същата тази тема, обаче Слави Трифонов отегли четиримата си министри. И реално започна началото на края. Трябваше алиби за това предателство. Алиби трябваше да бъде измислено. И кое? Македония. Раната на България от 200 години. Това беше измислено. И ако ви върна назад и 46-та и 7 година, Георги Димитров, и преди това, между Сюдническа първа стонова, всичко заради Македония. И много лесно се манипулира, защото, вижте, аз а, лично преживявам тази тема, защото моето семейство, както хиляди български семейства, е дало кръв за Македония. И знам, че това нещо въздейства изключително силно върху българите. И това беше измислено, за да бъде направено това преструктуриране на Народното събрание. И да ви дам пример, защото е важно. Защо се случват тези неща? Излезе. Спортният министр сега в Оставка и разказа, че когато изпратили от НАП или там проверка в Диана Бат, видим един ресторант, където... Той Бойко го каза Борисов... и тук в нашото студио. А, ето, значи аз повтарям го, извинявайте. И му казал Тошко Юрданов, дългия ми поръча да ти предам да не запкачеш Сталийски. Дясната ръка на Бойко Борисов защитава от Слави Трифонов. Ето, за това става дума. Кой ще бъде следващия председател на Народното събрание? Еми, доколкото разбирам, новата коалиция се а, търси обединение около Ива Митела за пореден път. Вие ще подкрепите ли? Защото в 45-то и 46-то Народно събрание изразявахте подкрепата. Дори така, сте говорили защото, за нейните лични качества. Защото тогава виждахме един човек и сега видяхме неговата еволюция. Ли? Вторачен в Конституционния съд и нищо друго. Вижте, бяха използвани личните амбиции на хора, които може би имат определени качества, както и каримански. Аз видях каква радикална промяна се получи при този човек. А тогато... Иван митева промени ли се като професионали? Защото вижте какво казвате вие за нея август месец миналата да. година. Такъв човек ни трябва. Има качествата да оглави кабинет, от който да бъдат изолирани герпи ДПС. Така. Това същия човек ли е? Иван да, да, такива ли? качества демонстрираше тогава. Сега... Явно, явно нереализацията на, на личните амбиции промени тази дама, която иначе е образована. Защо, защо не го усетихте при положение, че бяхте с тях коалиция? Срещахте се толкова често на коалиционни и, съвети. Добре, да, ли, както е казал народа, трябва да изедеш една турба сол с някого, за да разбереш какво представлява. Съжалявам. В вчерашния ден Христо Иванов и Ляна Борислава използваха едно и също определение за случващото се. Те казаха, това е връщане в миналото. Ако сега вие трябва да се върнете в миналото, бихте ли управлявали отново с има такъв народ? Не, вижте, в... има такъв народ, има много читави хора, казано популярно. Там проблема е в главата, която никой не е виждал. Аз никой не съм виждал на живо въпрос, не слави Трифон. Оказа се и сега хора, депутати, които ги напуснаха, излязоха и обясняха как по телефона са командвани, какви решения да се вземат, макар и да не са били съгласни. Това явно е проблема. Иначе жалко за някои от тези хора има там лекари, има грамотни хора между тях. Ще се повтори ли гласуването и вчерашното мнозисто, което видяхме на новите четири партии, които очевидно събират необходимите гласове и за вота на недоверие? Е, за това бързат. Ето сега вчера три пъти провеждахме председателски съвет и настоява новата коалиция още в неделя да се гледа вота на недоверие. Питайте ми защо бързате и точка Тошко Донав казва... каза, за да пристане моралният тормоз върху нашите депутати да ни напуснат. Той, той признава, че някои въздейства на, на тяхте депутати и те се колебаят. Той всъщност каза конкретика, каза, че Кирил Петков вчера по време на дебатите да? в Народното събрание и по време на гласуването е писал на депутати така. от има такъв народ. Добре, има ли право министър-председателя да търси подкрепа от народните представители? Искам да питам аз. Вие одобрявате ли? Защото Христо Иванов каза, че не е съгласен точно с такъв подход и че трябва да се търси по-различен подход. Който да е по-мащабен, а не да се търси Това, на парче. Което, на на да, разбира се това, което аз съм научил в политиката, като постулати, едното от тях е политиката, подкрепата се търси. Тя не се носи на тепсия. Трябва ти да си я поискаш. Сега, дали и с по какъв начин точно, какво е писал Кирил Петков, аз нямам представа, аз не бих действал по този начин, нали? но той търси подкрепа. А подкрепа от възраждане, според вас, трябва ли да бъде търсен? Защото вчера на няколко пъти представители на продължаване промяната се обръщаха към депутатите. Тяхно право, аз никога не бих търсил. А подкрепа от възраждане, защото знам кой е създал възраждане. Тези, които създадоха атака и тези изобщо по руския канал, които тук се създават техните проксита. Затова става дума. Между другото, големия проблем след избухването на войната в Украина е разделянето на българското общество по тази линия. И това, а, което се случва сега политически, е резултат от остра операция на руските служби тук на българска територия, използвайки цялата си агентура. И ще кажете, ама, вие живеете, деформиран сте. Аз знам кои са. Нямам право да говоря публично. Знам. Виждам кой излиза сега да говори, кой обяснява, че трябва да, да падне това правителство. Да, генерал Атанасов, вчера видяхме, че хора се организираха след случилото се с Никола Минчев и излязоха на протест. Йордан Цонев обаче твърди, че власт не се задържа с протести. Какво ще му отговори? Да, да, аз запомни вчера една крилата фраза на Йордан Цонев. Дали? Той е класик в, в парламента. Той каза, вижте, това, което се случва сега, е нормална парламентарна практика. Тоест, да предадеш избирателите си е нормална парламентарна практика. Може би Йордан Сонят на времето, като преминал седя се в, в ДПС, се е считал, че това пак е нормална. А, това е въпрос на менталитет и морал. Готвите ли си за избори? Еми да, защото нещата днес са, както се казва, 50 на 50. И ние сме длъжни, а и всяка политическа сила е длъжна, тъй като партиите се създават и функционират и съществуват, за да участват на избори. Благодаря ви. Продължаваме и с останалите представители държа. на парламента.